Мой гост тази вечер е и доктор Щерьо Ножаров, финансист, юрист, преподавател в УНСС и икономически съветник в Българската стопанска камара. Разговора за икономиката ще го започнем от нивата на глобалната инфлация, която идва и от Съединените щати, и от Китай, и се разнася насякъде. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Благодаря, че сте тук. Благодаря за поканата. Невиждани нива на инфлация в Съединените щати. Коментира се, че от години това, което се наблюдава за месец май сега, например, не се е случвало. Трябва ли това да ни тревожи? Как ще го усетим ние? В инфлацията в Съединените щати беше прогнозирана още може би преди 3 месеца, че ще достигне за годината около 4,5%. Не е изненада с всичките мерки, които са свързани с свръхликвидност, съответно и дефицитите, които се получиха на международните пазари за суровини, които ускъпиха стойността по цялата верига на доставки. Тази инфлация се почна да се разпространява навсякъде. Съответно и активността на Федералния резерв с неговата стандартна политика доведе до тази инфлация, но гледах това как, не би трябвало да ни притеснява. Гледах как спестяванията на американските домакинства нарастват в пъти по време на месеците на пандемия. Говориме тук за десетки трилиони. И това нещо се натрупва и в един момент ще си сипе в потреблението. И това също е сериозен инфлационен фактор. Точно така. Но казвате да не се притеснявам. Спестяванията на американските домакинства нараснаха около 3 пъти спрямо периода преди пандемията. И тези спестявания в началото на периода на отпускане, каквито са и сега летни месеци, месеци на затоплени, в повечето държави или климатични пояси с умерен климат, е нормално да се излеят изведнъж. Това, разбира се, създава някакъв балон. Има много инвестиции, които са свързани с инфраструктура, с подкрепа на ликвидността на финансовите компании, т.е. дружеството от финансовия сектор, и това подпомага инфлацията, но това не бива да ни притеснява, тъй като растежа на американската икономика, а и на глобалната икономика се отласна. Разбира се, Европейския съюз вървим с някакъв лак малко по-назад, но растежа на американската икономика се отласна, очакванията са добри, така че самия растеж ще компенсира инфлацията. Инфлацията всъщност реално най-вече се поражда заради разлика между количеството пари, масата в обращение, и брутния вътрешен продукт, т.е. благата, които са създадени в икономиката като количество по тяхната стойност. В такъв смисъл, ако брутния вътрешен продукт се повишава съществено, това ще компенсира инфлацията. Такива са очакванията за американската икономика през тази година. Тези очаквания се потвърждават и от индексите на финансовите пазари, така че очакванията са добри и затова инфлацията не би трябвало да ни притеснява. Американската икономика добре. Европа, казвате, върви с известен лак назад, но и там нещата върват към възстановяване. Е ли валидна тая схема, за която вие говорите, за България? Щото при нас ръста на брутния вътрешен продукт, не знам какъв е, прогнозата е за отпорядъка на 3% тая година. Прогнозата, има различни прогнози, разбира се. Лично аз взимам за основна прогнозата на БНБ и тя е за 3,8% тази година. 3,8, да, на БНБ, което е приблизително около 4%. Това спрямо предходните години означава висока степен на възстановяване на икономиката. В последната си прогноза Европейската комисия за България прогнозира възстановяване в четвъртото тримесечие на годината, т.е. в края на годината икономиката достигне нивата си от предходния период, т.е. преди пандемията. Така че до някъде това са позитивни очаквания. Негативните очаквания са, че самото БНБ прогнозира още април месец инфлация от 3% за България, която според последните данни започва да се потвърждава, т.е. месечните данни. Т.е. смятате, че е коректна прогноза? Аз лично, както казах, смятам за доста обективна прогнозите на БНБ, макроекономическите прогнози, и смятам, че е коректна прогнозата им за 3%. Това има различни обяснения.
но очевидно ще достигнем такъв тип инфлация, която от около 3%. Ако растежа стигне до 3,8%, това също няма да е фатално. До някъде тази инфлация в България, ако има конкретно обяснение, което е независимо от ситуацията и динамиката на международните пазари, то е, че ние още в началото си знаехме, когато построихме икономиката на база на бюджетен дефицит, т.е. тъй като работим в условията на бюджетен дефицит, бюджетният дефицит винаги е проинфлационен фактор, така че това е конкретното специфичното, което може да обясни. Да, да, ма към това, като добавим примерно растяща цена на всякакви енергоресурси, да, газ, прочие, парно, ток, веднага рефлектира, бензин и дизел растат по бензиностанциите. Не само това, в периода... Наистина ли ще се ограничим до 3% само? В периода на пандемия хората свикнаха да се презапасяват с различни продукти, тъй като постоянно чуват първа вълна на COVID, втора вълна, трета вълна, очаквания за четвърта вълна, тъй като СЗО прогнозира и четвърта вълна, защото само около 30% от населението на Европейския съюз ще бъде вакцинирано до края на годината, което означава задължително, че има и четвърта вълна. Това са така наречените психологически фактори, на база на които хората периодично се презапасяват. От друга страна, хората започнаха да купуват много повече санитарни продукти, медицински продукти. Това увеличава този тип цени и така нататък. Извън цените на суровините, т.е. потреблението на определен тип стоки и психологически фактор на презапасяване в хората и на така промяна в потребителското им поведение подпомага инфлацията, която е, както казахме, основно базирана и върху бюджетния дефицит, до някъде и върху по-добрия темп на усвояване и допълнителни средства от фондове на ЕС. Това също налива пари в икономиката. Т.е. извън регулираните, контролираните от БНБ, имаме едни допълнителни пари, които се изливат тук, които са свързани с етапите на усвояване на фондовете на ЕС и на допълнителната подкрепа, която е свързана с това. Така че много са факторите, които могат да обяснят тази инфлация, но въпреки всичко, дотолкова доколкото има известно съживяване на българската икономика, което е свързано с съживяването на икономиката на ЕС и определени валутни региони, това все още бих казал, че е контролирано. Дали инфлацията ще остане до около 3%, трудно ми е да прогнозирам, може да стигне до 3,5%, но някъде ще се движи в този диапазон. Това са приемливи рамки, нещо, което се също преглъща сравнително лесно. Тук нещо допълнително мога да кажа. В последните години в България, ако погледнем Евростат, за това се сетих сега, производителността нараства годишно, средно, от 2013 година до момента с около 0,7%. А в същото време заплатите нарастват с около приблизително 8%, 7,7-8%. Тоест при една производителност на труда, която нараста под 1%, а заплатите се дигат 7 пъти повече, това също е проинфлационен фактор и това говорим за последните около 10 години. Не точно, но 8-9 години. Разбира се, всички тези неща оказват в момента ефект върху икономиката, тъй като тя е много чувствителна в периоди на сътресения, т.е. на флуктуации на бизнес цикъла, както се получава в момента. И усещаме така негативи от грешки в макроикономическата политика за последните 10 години. Сега в момента се води голям дебат какво се случва с мерките за бизнес и за хората, разбира се, които бяха наложени по време на пандемията. Те очевидно трябва да претърпат някакъв редизайн. Нещо трябва да спре, нещо друго трябва да започне и някакви пари да бъдат вероятно насочени по по-ефективни канали, така че да работят за икономиката. Какво трябва да се случи според вас? Разбира се, конкретно за българската икономика, както казахме преди малко, европейската икономика се възстановява по-бавно от икономиката на САЩ, а българската се възстановява по-бавно от повечето икономики в ЕС. Предвид което е логично мерките да се запазят още известен период от време за подкрепа на бизнеса, особено за тежко пострадалите сектори. Те са известни транспорт, туризъм и така нататък. Това, което в момента се случва, е, че до някъде в един заварен
и конструиран от други бюджет, настоящото служебно правителство, а евентуално и следващото правителство, трябва да намери форма и рамка за допълнителна подкрепа за бизнеса и за продължаване на мерките за подкрепа, тъй като държавите, които са конкуренти на България, икономиките им се възстановиха по-бързо. При тях имаше по-силна държавна подкрепа, много по-силна, отколкото в България. България може би е страната в ЕС, в която държавната подкрепа беше най-ниска от тази на всички държави членки, не само на държавите членки. Отделно България има проблем традиционен с привличането на преки чуждестранни инвестиции и други фактори, които реално потвърждават това, че българската икономика се нуждае все още от подкрепа, от финансова подкрепа. А що се отнася до конструкцията на новите мерки? Новите мерки преминават по-скоро към дългово финансиране, което е при някакъв тип облекчени условия, отколкото към безвъзмездно финансиране. Това, което е положително, все още не са ясни в конкретика всички нови мерки, вие говорите и за редизайн, но това, което е положително, е, че се вижда една нотка на финансиране и на ликвидността на фирмите, а не просто на заетостта. Тъй като невъзможността на фирмите в момента да правят инвестиции, т.е. брутни частни вътрешни инвестиции, ще окаже много лош ефект в следващите години. Т.е. фирмите не могат да подновят оборудването си, не могат да трансформират оборудването си в условията, в които ние имаме подкрепа само на заетостта, което не е много важно, но трябва и подкрепа и на ликвидността на компаниите, така че те да могат да реинвестират в технологично оборудване. Продължаването на мерките означава ли задълбочаване на ситуацията на дефицит в бюджета и трупането на нов дълг? Определено ще изисква някакъв тип маневриране и задълбочаване ситуацията, не бих казал, трупането на нов дълг ще остане в рамките на поносимото, но при всички случаи нов дълг, както и много други анализатори прогнозираха, ще има до края на годината. Това е очевидно. Той е заложен и в бюджета като опция. Той е заложен 5 милиарда ли бяха? Като опция. Такива са до някъде възможностите, но при нов парламент всичко е възможно, тъй като България по отношение на дълга стои сравнително добре в момента. Тавана на дълга би могъл и да се увеличи при нужда. Това зависи от така наречената следваща вълна, която ще бъде. Нали чакаме сега пари по план за възстановяване и устойчивост от Европа, които пари са няколко десетки милиарда, в левове говоря. От тях още 13% ще ли да влезнат в България тази година? Това не са, кой знае колко пари тези 13%, които ще влязат в България. Реално в България могат да влязат до около 2 милиарда тази година. Спрямо дефицита, спрямо евентуалното увеличение дори на дефицита, изискванията на една нова вълна на COVID, тъй като България е една от най-изоставащите държави по отношение на вакцинирането. Тук може да влезем в статистика, но аз лично прогнозирам, че до септември, до октомври няма да бъдат вакцинирани повече от 20% от населението, което е нищо, т.е. това няма да спре следваща вълна. Присетих се, че има предложение сега на всеки вакциниран да се дава ли по 50 лева под формата на ваучер, който той да харчил за почивка, ем да се засили вакцинацията, ем да се подкрепи сектор туризъм. Какво мислите за някаква такава мярка? Няма нищо лошо и всякакви такива предложения са добре дошли за бизнеса, защото единствено и само както показват и останалите държави членки, не са и останалите развити държави, силното вакциниране, т.е. вакциниране на около 65% от населението може да спаси нормалното развитие на икономиката. Така че всякакви такива предложения стига да могат да се реализират, са добре дошли. Въпросът е, че това, разбира се, няма да е достатъчно. Тук трябва много активна инициатива от страна на правителството и много по-бърз темп на вакцинация от този до момента, защото това реално разстройва икономиката, ще продължи да я разстройва до края на годината. Объркана ли беше според вас кампанията, комуникационната, по линия на вакцинирането? Със сигурност беше объркана. Аз лично смятам, че беше объркана и
цялата концепция на справяне с този проблем от медицинска гледна точка, без да съм такъв експерт, разбира се, но от нещата, които съм ги видял през моите очи, и сравнение с информацията, която се получава от останалите държави членки, смъртността в България беше най-висока. Това е показателно. Тук обективните факти говорят. Аз ежедневно се срещам с хора, които казват, аз няма да се вакцинирам в никакъв случай, каквото ще да става. Никой не може да ме накара. Това беше допуснато чисто медийно, знайни и незнайни експерти да се изказват срещу ваксините. Бяха пускани хибридни и фалшиви новини. Имаше война между самите, чисто геополитическа война на тема ваксини. Отделно между ваксините има война търговска. И това беше някакси безконтролно излято в съзнанието на потребителите в България. Разбира се, че имаше и комуникационни грешки. Постоянно хората оставаха с впечатление, че вълната на коронавируса, на пандемията приключва, ще приключи сега. През 2020 година останахме с впечатлението, че лятото вече всичко е приключило и живота започва нормално. Да, задълбахме в тази тема, което не ни е фокус, е но това е сериозен проблем. Според мен той е икономически проблем. Разбира се, че икономически, комуникационно беше сгрешена кампанията. Отделно и самите мерки, но както казахте, задълбахме в тази тема. Сега смятам, че с натрупване на опит нещата почват да се оправят. Въпросът е, че темпа и времето ни притискат. Да ви върна към глобалната картина, ако ми разрешите. Какво си мислите за решението от срещата на G7, което се проведе буквално преди дни сега уикенда, в Корнуол, в Великобритания? Договориха се лидерите на G7 за глобален корпоративен данък от 15%. Какво си мислите за това? Това първо нека да кажем, че не е нещо ново. Още 2011 година Европейския съюз предприе една инициатива за уеднаквяване на данъчната основа на корпоративния данък. Разбира се, тази инициатива се провали, тъй като тогава все още държавите бяха много чувствително настроени към ставките и ги считаха за част от своя суверенитет. Европейския съюз предприе тази инициатива. Ясно е, че в G7 половината са държави членки на ЕС, които са двигатели на европейската икономика. Може да се каже, че до някъде имаме един 10 годишен опит за данъчна реформа. През 2019 и най-вече през 2020 година тези неща са свързани, не случайно ви казвам, Европейския съюз прие една пътна карта за данъчна реформа, която обхваща както корпоративния данък, за модернизиране и опростяване на данъчното облагане, която обхваща ДДС, корпоративния данък най-вече. Това е логично продължение на нещата. Тези 15% данък са свързани с това, че ако погледнем пак Европейския съюз, поне 7 държави членки имат данък 10% и под 10% с определени изключения. Още 3-4 имат около 12,5%. Това реално води до нелоялна конкуренция за привличане на преки чуждестранни инвестиции спрямо големите държави, държавите с силна икономика. На следващото място... Ама това не е добре за България. Ние с 10% не може да ги привлечем. Да, та с 15% ли? Няколко тук неща бих изтъкнал. На следващото място предстоят за финансиране няколко неща, които са глобални и всички държави са изтощени от пандемията. Първо, климатичния преход на въглеродна неутралност, който е с хоризонт до 2050 година. Държави като САЩ, като Япония, които са част от G7, като тук вътре включваме европейски държави, Германия, Франция, Италия, излизат изтощени от пандемията, те първо трябва да правят мерки за зелено преструктуриране на своите икономики, тъй като климатичният проблем стои. Той все по-остро ще стои, тъй като ще доведе до мигрантски и всякакви други вълни и проблеми. И тези средства от някъде трябва да бъдат взети. Интересното тук е в случая, че мултинационалните компании, към които основно е насочен този данък, сега съществуващи, го приеха прекалено леко, т.е. прекалено без много силни възражения, каквито се очакваха. Моето обяснение на това е, че до някъде този данък препятства конкуренцията на нови големи компании спрямо сега съществуващи мултинационални компании по различни причини.
Последното, което бих казал като мотив за този данък е това, че до момента данъчното облагане почиваше на една основа облагане на генерирането на стойност, което беше известно. Стойността се генерираше там, където са заводите, там, където са магазините, докато сега е времето на патентите, на авторските права, стойността е виртуална. Тоест, ние не знаем къде съществува тя. Съществуват черупкови компании, мултинационалните компании плащат данъци там, където им е най-изгодно, а производството им замърсяват в други държави или продажбите са в трети държави. Тоест, цялото това нещо има нужда от хармонизиране и хармонизирането ще доведе до ускоряване на процеса на глобализация. От тук ли българските синдикати взеха идеята за 15-15-15, която предлагат като промени в българската данъчна система? Не, идеята 15-15-15, бих казал едно лично мое обяснение, е въпрос на просто макроикономическо изчисление. Те поискаха да има необлагаем минимум по отношение на така наречения плосък, т.е. пропорционалния данък, който сега съществува 10%. Това се казва така наречената прогресия на Бентъм, т.е. ако имаме необлагаем минимум, това трябва да се компенсира от някъде, като се изчисли просто компенсирането, данък автоматично скача на 15%. Така че, ако се намали ДДС-то от 20 на 15, българският бюджет не е ли много зависим от ДДС? Българският бюджет е много зависим от ДДС. Идеята, това за намалянето на ДДС, според мен логиката е друга. И логиката е, че общата данъчна тежест, която включва ДДС, преките данъци и квази данъците, т.е. осигуровки в България, около 39%, 39,4%. Това е прекомерно много. Тоест, свиването на ДДС би трябвало да намали общата данъчна тежест, която е почти 40%, но това няма да се случи. Това е проблема. Тъй като много от секторите не са в условията на съвършена конкуренция. Съвършената конкуренция е по-скоро теоретична конструкция. И намалянето на ДДС ни води автоматично до намаляне на цените. Ще трябва доста продължителен период от време. Такъв ли е ефектът върху тия сектори, където беше пипнато ДДС-то миналата година, лятото? Има преди книги и разни бебешки стоки и изобщо тази диференцирана ставка по ДДС, която я има в много европейски държави, не трябва ли да се приложи на още места, като лекарства, например? България, ние имаме много високо ДДС върху лекарствата. Значи нашия бюджет от една страна е силно зависим от ДДС, но от друга страна към определени продуктови категории има логика да се намали ДДС-то. Това, че крайните цени не са спаднали, не означава, че няма ефект от намалянето на ДДС-то. В тези продуктови категории бизнес е реинвестирал част от средствата в дейността си, което е довело до положителен ефект. Така че според мен ефекта ни трябва да се измерва единствено през стойността на крайните потребителски цени, а през състоянието на съответната структура на отрасъла. Всеки един от тези отрасли, смятам, че след намалянето на ДДС-то беше силно укрепен и се стабилизира точно в тази връзка. Но за самото предложение на КНСБ, считам, че то не е добре обмислено. То почива на прости изчисления, както казах, за това, че ако имаме необлагаем минимум, трябва да увеличим ставката за останалите, върху които пада данъка. Но така какво ще направим? В условията на една стартираща дигитална икономика, ние реално правим някакъв реверанс към неквалифицираните хора, а в същото време гоним квалифицираните към други държави, в които прекият данък е много по-нисък. Има множество държави в Европа, поне 6-7, в които това е така, които търсят високо квалифицирани специалисти, защото по-високият данък ще падне върху софтуерни специалисти, стоматолози, такива каквито ние без това търсим и искаме още повече. Които могат да работят навсякъде. А тях ще ги изгоним. В същото време ще задържим неквалифицираните хора, на които ще направим отстъпка. Не, че казвам нещо лошо, но ако аз гледам нещата като макроекономист, на които ще направим отстъпка за това да ни плащат данък, които между другото в условията на дигитализация компаниите без това заместват с физически капитал, т.е. машини и софтуер.
в крайна сметка ефекта ще бъде от макроекономическа гледна точка. Понеже заговорихме за КНСБ, отправям в ефир покана към господин Пламен Димитров, ако реши да дойде да разкаже за 15-15-15, да. Е добре дошъл. Да, понеже няма техен представител при вас в момента. С удоволствие съм готов и на дебат с и на дебат. Добре, благодаря за анализа, който разходихме се от глобалното към локалното. Дано да е било интересно. Благодаря, желая успех.